Здравейте! В това видео ще видите как да настроите плагина за показването на цената в евро на вашия онлайн магазин. След като сте инсталирали плагина, имате два начина, по които да стигнете до неговите настройки. Единият е от самата страница с плагините. Намерите плагина и натискате Settings. Както може да видите, настройките на плагина се намират в WooCommerce Settings, тапчето Products и след това трябва да изберете Display Dual Prices. Така, това е страничката с настройките, като първата опция е за курса на еврото. Има опция да се смени курса, но не е препоръчително, трябва да си бъде стандартния курс. Следващите две опции са това дали да се показва цената в евро, когато валутата на магазина е в лева. Това е основната идея на плагина, така че тази отметка трябва да седи. Следващата опция е когато основната валута на магазина е евро, дали да показва цената в лева. Това е полезно, ако имате инсталиран някакъв друг плагин за друга валута и не искате в момента да се показва цената в лева, ако има някаква разлика в цените, когато махнете тази отметка, цената в лева няма да се показва. Следващите две опции са свързани с някои стилови промени, които ако искате да бъдат приложени, може да оставите тези отметки. След това другите опции са свързани с това дали да се показва валутния курс, по който се прекалкулират цените, за продуктовата страница, за архивните и категорийни страници, в количката и така нататък. И последните две опции са дали да се показва валутния курс в имейла за успешна поръчка. Препоръчително е тази отметка да я има. И съответно една друга допълнителна опция, дали да се показва цената в евро за продукти, които са с намалена цена. Тоест, когато имате такъв тип продукт с стара и нова цена, както виждате в момента, тъй като отметката е сложена на старата цена, не се показва цената в евро. Това е полезно най-малкото от гледна точка на това да е по-подреден изгледа на продуктите. Ако се махне тази отметка и се запазят настройките, връща се и може да видите, че вече се показва и другата цена. Така че това са настройките на плагина. Благодаря ви.